топката, бе! Аре, дай топката! Чуши, бе, дай топката! Ей! Дай! Аре, дай топката, бе! Аре, бе! Аре, бе, какво правиш, бе? Се говори с нас, бе! Мило това място. Защо ме вълна? Вече говорихме вкъщи, за това няма нищо страшно. Аз не смятам така. Я губиш кончето, колко е симпатично. Стъпвах се, изцапах се. Е, няма нищо страшно сега. Ще те избърша. Хайде, това сега. Здравейте. Как сте? Добре. Нека ви покажа документите. Да я погаля. Не, слабо, мъчо ще ме ухапе. Няма страшно, ето виж. Айде, пробайте. Охо, браво, да си. Видя ли, няма нищо страшно. Сега да я изведем на мен. Не! Мамо, моля те, кажи му да не идва. Боли, няма защо да се страхуваш. Не, защо ми го кажеш? Ето ви сега. Виж, моли се за още. Да, вярно е. Драво, да си. Искаш я пробваш ти? деня, а ще че няконгата има развит само тлетият пръст. Какво? Обвите с копито. Първият и четвъртият са рудиментарни. Иво, какво пишеш? Логично е това да бъде зъбната формула на коня. Ето там са ти джобните. Бих искал да отдалеча част от бюджета си и да ми купиш тока. Тока ли? Какво е това тока? Каска за езда. Ето я. Има два начина да се качиш на коня. Единият е от столбичката, другият от земята с моя помощ. Айде да пробваме остовичката. Бавно. Този камъл е заплатва с преобръщане. И лявата ръка отпред на седото, и дясната зад седото. Хубаво. Дами лявото плече в коляното и на три ще се качи. Готов ли си? Да. Айде, раз, два, три. Я се справи сега. Как беше? Виж, че няма нищо страшно. Да, виждам. Сега с двете ръчички отпред. Ако се изправи. Ще тръгнем леко. Давай. Да. Ай, что мне даже сам вечер? кретен, подай ми хека! Абе, ти тъп ли си, бе? Малумник! На къв ми се правиш? Много ли си важен, а? Много важен ли ми се правиш? Много ли си важен? Ай, като много важен, той ми правиш топката, бе! А? Какво се хилиш, бе? Идиот! Какво се хилиш, се питам, бе?